Уикенди ми се става рано сутринта, но избивам си лицето и слагам очила. В класната ми стая влизам на бялата дъска, тек му да се седна и ме вика моята госпожа. 20 плюс 20 плюс 20 плюс 7, това е много лесно бе госпожа 6-7. 20 плюс 20 плюс 20 плюс 7, това е много лесно бе госпожа 6-7. 20 плюс 20 плюс 20 плюс 7, това е много лесно бе госпожа 6-7. 20 плюс 20 плюс 20 плюс 7, това е много лесно бе госпожа 6-7. 6-7 госпожа ще напише на дъската, на тази задача такъв е резултата. 6-7 бързо затваря си устата, 6-7 бързо наказан до стената. 20 плюс 20 плюс 20